Здравейте, в този клип ще разберете лесна стратегия за печеливши позиции в фьючерс. За целта ще ви е нужно да използвате TradingView. Индикатора се казва кросовър на подвижна средна цена. Нека започнем. Както виждате, бялото кръгче показва къде се пресичат синята и червената линия. Идеята на тази стратегия е именно това: когато се пресекат линиите, разбираме посоката на пазара. Начинът на разбиране на индикатора е следният. Синята линия е бързата, а червената е бавната. Когато бързата пресече отгоре бавната, означава, че е изгодно да се отваря позиция на шорт, а когато бързата пресече отдолу, е за отваряне на лонг. Индикатора ще бъде в описанието. За повече информация, чувствайте се свободни да питате в коментарите. Благодаря, до нови срещи!